И така, здравейте хора, тук при мен е Клабълкъп. Здрасти. Какви сте тия пари, бе? В чата. И това е хома на сървъра Survivor. Така, тук ще се развиваме. То ние сме се развили. Но... Малко е. Сега хора... Сега ще отидем на спална. Да поставим един бък. Извинявам се за лага, но това е. Сега ще спра музиката, ако ме дразни. Не мога да бягам. Ето вода. Учи да вземеш храна често. Fuck! Какъв тълък? What? И Майнкрафта ми крашна. И така, върнахме се. Гледайте внимателно. Сега водата ще изчезне. Ето. Значи не трябва да отварям честа. Откъде знаеш? Като отворих честа и то го нямаше. И то водата изчезна. Аз съм чуки, машина. И аз съм тук. Сега след малко, като се върнеш, трябва да отидеш да отидем да ядем. Десет фул меча. Трябва да ги продавам, пише то. Така хора, тук той не играе, защото той е у нас. Нали? Да. Взят? Шанс. И това беше за този клип. Надявам се да ви е харесал. Коментирайте, оценявайте, абонирайте се.